Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с предаването Фактор 7, което се излъчва на живо по телевизия ETV. Миналата седмица главният секретар на МВР Георги Костов обяви в Хасково местната областна дирекция на полицията като номер едно в страната по разкриваемост на престъпленията. По този повод съм поканил в студиото директора на областната дирекция, господин Ангел Цанков. Добре дошъл. Благодаря, че приехте поканата. Благодаря. Добре заварили. Висока оценка за работата ви. Как приемате титлата директор номер едно в МВР? Ами, това е тежко предизвикателство да си директор номер едно. Значи аз искам да отбележа, че през 2015 година областната дирекция беше допълнително натоварена от въпросите с противодействие на нелегалния трафик на хора. Оказахме съдействие на колегите от гранична полиция по осигуряване на държавната граница през цялото време на годината. Това са все нови предизвикателства, които допълнително и доста усложниха работата на полицаите в Хасково. Освен това, на територията на Хасково има ситуирани два центъра на Държавната агенция по бежанците, където също полицията използва голям ресурс, за да не допусне престъпления спрямо тях и да осигури обществен ред в тях и в районите около тях. Това са неща, които колегите допълнително им бяха спуснати, им беше направена организация и въпреки допълнителното натоварване, в края на годината установих, че ние не сме подценили нищо и сме постигнали все пак един от основните приоритети за 2015 година на Министерството – противодействие на битовата престъпност. Разкриваемост, какъв процент най-добрия в страната? От анализа за 2015 година установихме, че областната дирекция разкрила 53% от общо регистрираните престъпления по криминална линия. Или това са 2787 престъпления, от които са разкрити 1400 престъпления. Това е най-добрият показател в страната, така ли? Така. Оценката на главния секретар не е само на база на разкритите престъпления, защото може би има областни дирекции, в които има по-висок процент разкриваемост, но няма други областни дирекции с по-голяма ръст на разкриваемостта спрямо предходната година. А какъв е ръста? Ръста на престъпността е 13% плюс повече разкрити престъпления. 400 престъпления са разкрити повече от предходната година. Това нещо, споделено и обвързано с утежнената оперативна обстановка във връзка с миграционния натиск и допълнителните функции, които ни бяха възложени, може би е накарал главния секретар да ни даде тази висока оценка. Да, въпреки допълнителните ангажименти по бежанските лагери и охраната на границата, вие постигате чудесни резултати. Резултатите на дирекцията са завидно високи за тази година. Ако някой има претенции, съм готов на всеки един да обясня. По всяко едно престъпление, което е отчетено като разкрито, как е разкрито и къде е отишло. Всяко едно от тези 1400 престъпления е приключило своето движение в прокуратурата и оттам, в зависимост от начина на решаването, е предоставено съда, сключено е споразумение или там какъвто е било изхода от решението на прокуратурата. Би трябвало да очакваме повече присъди в такъв случай. И присъди, и споразумения. Сега не всички дела приключват с присъдите, част от делата вървят и на споразумения, където нямат възможност да се обжалват, присъдите влизат веднага. Това не сме го постигнали сами, това го постигнахме с нашите основни партньори, прокуратурата, като в началото на годината отбелязахме три необходимости. Първо, да се завиши превенцията, понеже през годината е постигнато и това, че са намалели имуществените посегателства. Кражбите. Кражбите са намалели и е увеличена разкриваемостта. Това значи, че превенцията на полицаите, въпреки допълнителната им ангажираност, е била по-ефективна от предходната година и сме реализирали по-малко имуществени престъпления. На другия въпрос, който си бяхме набелязали, е да скъсим разследването по срока на разследването по
престъпленията, по които имаме известни извършители, за да се направи така, че извършителите да получат по най-бързия начин наказанието, което им съответства съгласно наказателния кодекс. На това нещо всичко с прокуратурата, случай по случай, беше работено и бяха постигнати някакви резултати, които е видно, че са по-добри от предходната година. Сега, въпреки това, хората, на които престъпленията им са разкрити, много малко изразяват своята благодарност. Те все пак са засегнати от престъпления. Разбирате ли, ние не сме смогнали да предотвратим 2700 престъпления, за да няма престъпност. Това не може да се случи. Никъде по света. Останали са неразкрити ни 50% и ние сме длъжници на тези хора, които не сме намерили. Това зависи как го гледаме като песимист и оптимист. Чашата полупълна е или полупразна? Да. Добре, ще се върнем пак на темата за разкриваемост и за престъпление, но нека преди това да видим едно видео, интересно, ако може колегите да го пуснат. 25-годишният Сергей Колев се здоби с 90% от дяловете на Рибов Електроникс миналата година, след като е платил за това 4500 лева в брой. Многобройната фамилия на Сергей живее в Обор в бившия стопански двор. Представям ви Сергей, управител на фирма Рибов Електроникс. Тук ли живееш? Тук живееш. Ти си станал собственик и управител на една фирма. Да, ма е. Хасково. Аз като чучото му. Моля? Чучото му. Чучото му? Да. Кой чучо? А, тъна батмата. Ти си управител, Сергей. Да, Емиров, да. Колев. Да. Платил си 4500 лева за тази фирма. Да, ма взема това човек е фалях. Аз това по-пиш, това къща до ръка. А, откъде взе парите? Аз пари не си имах нищо, не си имах парите. Не си давал пари? Не, пари нищо не бях. Само подписък? Подписък, от това до къща до ръка. Това човек е, не знам, има две човеки. А, тъна, бат, мето друго, не знам какво става там. А, нещо дадоха ли ти за този подпис? Нищо не дава пари, аз си фалях това къща. Аз пари не видях, нищо не видях. Ама аз долах къща не слава, оде много ена към, много кят, така ти става сега. То, а защо там се съгласи да подпишеш тогава? Каше, ама, каза ти. Малко пия, малко, каше, ръка, така. Е, не, Мариета, мото Мариета, една беше няма тук Мариета. Какво пише тук, можеш ли да прочетеш? А, не може да се пише. Не може. Това е името на фирмата, която притежаваш и управляваш. Е, така, не знам, че там човека има там. А тук отдолу какво пише? Това е твоето име? Да, ма. Сергей Колев. Сергей става управител и собственик на 90% от компанията 10 дни след като Върховният административен съд реши с окончателен съдебен акт, че фирмата осъществила привидна сделка с фиктивни фактури и неоснователно си е приспаднала ДДС за близо 200 000 лева. Пари не видях. Как видях пари? Не си дал? Не давах, нищо пари не давах. А кой те накара тогава да подпишеш това нещо? Кой те заведе при тия хора? Ето, там човек е назад, една такава такетка, не знам какво това, не шок е така. А тези хора, с които подписахте там при нотариус, по-късно виждал ли си ги изобщо? Не, не. Не са те се обадили, не са те търсили? Не, не. Не си, а фрън подписно до два къщи, не знам какво става там върху. И си замина. Не изменях аз. Сергей не може да брои. Не познава буквите, нито числата. Колко лева са това? 3 лева. 3? 3 лева. 3 лева? Да. А това? 100 лева. Колко? 100 лева. 100 лева? Да. Господин Цънков, какво си мислите като гледате това? Мисля си, че една фирма или дялово от нея се продават по-лесно от лек автомобил. Пускаме този пример. Не за друго, а защото след приключването на съдебните дела от данъчното изпращат преписката в Хасково и тук икономическа полиция излиза с заключението, че няма данни за престъпление и не за прекратяване. Сега аз, доколкото знам, там беше извършена проверка. И колегата, който извърши проверката, ми докладва, че няма категорични данни за извършено престъпление.
но в последствие разбрах, че въпреки това прокуратурата е образувала следствено дело. И по случая продължава разследването със способите на наказателно-процесуалния кодекс. Така че там случая продължава да се разследва. Продължава. Аз имам усещането, че когато се решава дали да се започне едно производство наказателно, преценката по-скоро е дали деянието може да се докаже, дали е трудно доказването му или лесно доказването му, отколкото дали има на лице престъпление. Това се отнася и за прокуратурата, разбира се. И не знам дали е правилно усещането ми, но с такова усещане вероятно задават и доста хора. Може би доста хора са с такова усещане, но мисля, че не са прави. И включително вие не сте прави. И аз не съм прав. Искам да ви убедя, че не сте прав, понеже и ние, и прокуратурата работим на база на доказателства и на данни, които са събрани по време на проверката или на досъдебното производство, на разследването с ГДО. И ако там има посочени категорични данни, че има извършено престъпление, няма как нито прокурора, нито оперативния работник или разследващия полицай да посочат, че това не е така. Ако там има свидетели, които по време на разпитите посочват, че те са, че друго лице или организация са извършили престъпление, няма как това нещо да бъде пренебрегнато. А това дали можем да го докажем или не, не е изобщо обект на разглеждането. Доказването на всяко едно престъпление е на база на толкова усилия и труд, тичане, особено тези свързани с икономическата престъпност, там нещата винаги стават много бавно. Там трябва да се съберат много документи, които идват от много организации. Някои пъти са свързани с поръчки, съдебни поръчки от други страни. Издирват се много свидетели. Тия свидетели биват разпитани по един път, понякога се налага и втори път за до уточняване на нещата. И разследванията се бавят. Да, трудно е. Спор няма. Аз от разговори с полицаи, криминалисти, дознатели, оставам с пак едно такова впечатление, че хората са доста демотивирани и то не толкова от заплащането, не толкова от условията на труд, не толкова от тия прословути 20 заплати, за които имаше протести, а по-скоро от липсата на резултат от работата им. Става дума за, така по мое мнение, аз ги виждам млади, интелигентни, амбициозни момчета. Един криминалист ми казва, да докажем едно престъпление, хвърляме много усилия. После трябва да се преборим с началници, да се преборим с прокуратура, накрая да го добутаме до съда и на финала някаква или условна, или някаква съвсем неадекватна присъда и човек се чувства не знам дали демотивиране е точната дума, но се чувства сигурно ужасно. И аз ги разбирам. Това е един процес, който наистина е оприличен с една борба за доказване на това престъпление. Никой не извършва престъпление, за да с ясната мисъл, че ще дойде някой след него и ще го докаже. Всеки извършва престъпление, за да се укрие и да не бъде доказано след това. Всеки оперативен работник с стаж знае, че нищо не става лесно. С много труд, с много нови идеи, с много нови форми. Колегите се борят наистина с много неща, които трябва да бъдат събрани и тия доказателства, които трябва да бъдат придобити в... Трябва ли едновременно с това да се бори и с началниците си, с прокуратурата? Това е грешка. Може би по-скоро ни се борим с някои от колегите да тръгнат да работят. Това, което може и така да се погледне. Началник, който да съм назначил или с който да работим и да не иска да има добри резултати и да докаже определено престъпление. Всеки един началник ежедневно се бори за това да накара подчинените си и да ги мотивира по някакъв начин да работят, защото тяхната работа, особено пак за икономическите престъпления, говоря, че става въпрос за интелигентни хора, които много често им обясняват как утре няма да са на работа, как утре няма да
да има откъде да се хранят къщата. Но въпреки това, колегите са до голяма част мотивирани. Вярно, това не е къща да го построим и да го гледаме как е там и да сме доволни. Всеки ден се доказват колегите. Непрестанен процес. А когато така се отчитат такива успехи и такива резултати на полицията, хората все пак остават с едно подозрение, че да, отчитат се едни цифри, хвалят се, нали, обаче общото усещане в хората е не е добро. Хората не мислят, че полицията прави всичко, за да ги защити. Не мислят, че живеят достатъчно добре уредена държава, а полицията е част от уредбата на тази държава. И може би за едно такова усещане на хората носим вина и ние, медиите, защото давам пример. Имали сме такива случаи. Примерно сигнал за полицейско насилие. Ние описаме гледната точка на човека, който се оплакал, търсим позицията на МВР, тя към този момент очевидно не може да бъде различна от това. Ще направим проверка и ще уточним. И когато, ако след време се окаже, че все пак полицай е невинен, примерно, дори и да го съобщим, хората вече не помнят за какво става дума. И така остава и усещането в обществото за нещо там не както трябва за полицейско. Сещам се, например, за случая в Харманли, когато преди колко време беше, преди 3-4 месеца, може би 5, когато се оплаках хора, че се е станало сбиване в някакво заведение, това е станало пред очите на полицаи, те не са се намесили и така нататък. По-късно разбрах, че проверката е установила, че няма такова нещо. Така ли беше? Значи първо да почна от началото. Може. Добре. Личният ми анализ за това недоверие на обществото и недоволство в една част от обществото е, че то се корени в една предишна система. Когато престъпленията бяха много малко. Говоря за годините преди 90-та година. Да. Но вече в условията на демокрация и демократични закони, ние трябва да се съобразяваме с това нещо и трябва да работим съгласно действащото законодателство. Ясно ми е, че обществото очаква от полицията да реши всеки един въпрос, но много голяма част от тия въпроси не са компетентни полицаите. До голяма част от въпросите, които районните инспектори биват занимавани, са между съседски спорове или спорове за имоти, за невърнати пари, от които се очаква полицията да разпореди тия пари да бъдат върнати и между съседските отношения да бъдат уредени. Но тези неща вече се уреждат по друг начин. Ние, доколкото имаме възможност, насочваме гражданите и сигнализираме институциите, които имат възможност да го правят това нещо. Но не винаги се решава този въпрос. Очакванията на обществото са такива. Понеже преди, може би, са решавали по този начин. Ако може по-накратко, случая Харманли как приключи все пак? По всеки случай на полицейско насилие, действие или бездействие, което е било незаконно, в случая Харманли касае случай, по който имаше лица, които се жалят за незаконно бездействие. Точно така. По всеки случай аз назначавам комисия, за да не е едностранно решението на проверяващия. Комисията задължително има човек от областна дирекция, от структурното звено, в което са служителите. Там на место извършват проверка. На место са извършили проверка в случая. Много добре си го спомням. Да. И много голяма част от всичките тия неща бяха неверни. Неверни бяха, че полицаите са бездействали, че са имали нерегламентирани отношения с лицата, спрямо които са подавани жалбите. И независимо от това, всички материали по този случай бяха изпратени в прокуратурата и там беше образувано също досъдебно производство, което още е на досъдебно производство и не е приключило поради това, че не могат да намерят част от тъжителите. Ясно, разбрах. Добре. Много напреднахме на времето. Един въпрос накрая. Разбрах, че вие се пенсионирате, но оставате на поста и по този начин губите правото на 20 заплати. Не. Първо, няма да се пенсионирам. Това може да го поверите и в НОИ. Второ, дори да се бях пенсионирал, няма ще се загубя 20 заплати. Така ли? Не ви го пожелавам. И в момента също
няма да се губят 20 заплати. 20 заплати ще загубят само тези, които, ако приемат закона за изменение и допълнение на сегашния закон за МВР, са назначени след приемането. Разбрах. Добре. Благодаря. А ние време е за реклами, след което ще се върнем отново в студиото. Връщаме се отново в студиото, където вече е господин Веселин Белевски. Добър вечер и добре дошъл, господин Белевски. Добре заварили. Искам Водите. Да се обърна и към хасковските зрители. Добре дошли и да се представя, да се анонсирам. Добре. Архитект Белевски, президент на фондация Белевски Блуз, консултантна фирма Кремона, литиер, музикални инструменти и прочие, прочие други дейности. Чудесно. Повода сега, по който сме се събрали тук, е, че общината, ако искаш направо на ти да си говориме, по-лесно ще ми бъде, познаваме се от много години, да. Значи общината ти прекратява договор за ползване на един общински имот, пасещи мера, 14,2 декара, в Кенана, по пътя за язовир Клокотница. Така. Ти обяви, че някакво лице, неизвестно, ти е поискало рушвет от 15 000 лева. Точно така. Декември миналата година, после януари пак отново. И след като си му отказал, пристига на 19 февруари това предизвестие за прекратяване на договора. Първо да искам да уточним този въпрос. Първо, кое е това лице? Кой е този човек? Първо, понеже сме на вълна и полицейския началник е така натък, където трябва съм се взирал с ответните органи, не бих могъл да нарушавам тайната на следствието. Сезирали сме Главна дирекция за борба с организираната престъпност. Човека почти е разпознат. Не мога да обяснявам за какво става дума, точно в детайли, защото нямам право. Но, господин Белевски, кого сте сезирали? Главна дирекция за борба с организираната престъпност. Тъй като работа е много сериозна и много надълбока. Защото край на краищата, на пръв поглед, на фона на държавата, генерал Борисов получил един патрон, другия до него, като поедър, получил снаряд в шкафче, в чекмеже. Нашето съобщение за прекратяване на договора при известие не е по-малко важно. Тъй като ние по този начин да се нарушава нашия бизнес, нарушава се нашето спокойствие и се нарушава правото ни на ползване. Едностранно, без никакви предизвестия. Нека да оставим генерал Борисов, има кой да го пази него. Това говоря, че нас няма кой да напази. Нашето засягане е много по-голямо. Така. Ние сме много по-засегнати от него. Всъщност, това е предизвестието. Защото се нарушава правото на ползване. Без право на обсъждане. Това е... Получаваме един месец от предизвестието и край приключи този договор. А тук после се обяснява, че това било пасище, че това не било съзнам, че сега, че е така, сега. Кажете за какво става дума. Чакай, а не в последния момент да му обвиняваме. Така, господин Белевски, значи така. За голяма моя изненада от общината ни изпратиха представител тук, който да изложи позицията. Явно... А защо не изпратят? Те ми... Аз мисля, че... Взел си им страха? Не знам. Гусен не горен бяга. Сега, не знам дали е така. Както да е, те изпратиха... Нека се изправи някой да спори. Те изпратиха обаче официалната позиция на общината, която гласи следното, нека да я прочита за зрителите. Добре, прочитайте. Договорът за найем е изключен за този парцел. Е изключен на 26 февруари 2014 година. За имот, ето го, виждаме го на екрана. С начин на трайно ползване пасещи мера от 14,2 декара. Да. Според закона за собствеността и ползването на земеделските земи, ползватели изключили договор за наем на пасеще мери или ливади от Общинския поземлен фонд преди 24 февруари 2015 година, са длъжни в срок до 1 февруари 2016 да закупят животни. Ако нямат регистрирани животни до 1 февруари 2016 година, кметът прекратява договорите им. В противен случай се наказва с глоба от 5 до 10 000 лева. Кметът. Така, мога ли да отговоря? Като гледаме тия кадри, къде някой вижда пасеща и мера, някой може да се обясни какво е това пасеща и какво е това мера. Такъв е статута на терена. Обаче,
Ние там единствената мера, която може да се каже, че е някакво пасище, това е нашия окосен двор. Всичко друго е трънаци и каманаци. И аз ще ви кажа откъде тръгва цялата история. Цялата история тръгва много рано, още от 2014 година, когато група мошенници се опитаха да не рекетират. И ако си спомня, ще написат тогава тази дописка, че на еди кой са му дали право да ползва тия 14 декара. Стана скандал, след това стана друга разправия в общината, стана много сесии. Аз не знам да е ставал скандал. Беше в 2014 година. Станаха втори скандали, най-накрая се реши. Същите тези мошенници се опитаха чрез корумпирани чиновници от общината да не рекетират. Няма да се запризвам в подробности, където трябва да съм ги дал тия подробности в детайл. Но тогава им се размина. И тогава се реши на една сесия на 2 септември на общината, така да се оформи този парцел, че повече да няма мошенници от всякакъв калибър да се опитват да не рекетират. Замълчахме с тогава в името на мира и спокойствието. Сега, като се приключва един мандат и започва друг мандат и започва смяна на властта, същите тия мошенници, възползвайки се от свои приятели в общината, започват да търсят реванш. То не реванш, им разчистване на сметки, което е просто то не колкото жалко, толкова и смешно. Защото просто това са хора, които нямат никаква работа. А ние в сега в момента сме поели ангажимент, направили сме фондация, която да се грижи за бедни музиканти. Занимаваме се с продуцентство, с една много голяма международна изложба. И най-накрая на цялата тази бъркотия те е доволно потрият ръце и като сега му разказваме играта на Белевски, след като се смени властта, той ще види. Това са абсолютно такива глупости, вече нямаме нерви. Господин Белевски. И сме се зрели, и най-накрая се показва някой, който в прав текст е рекетира. И ти ставаш лут. И го гледаш и не можеш да повярваш на очите си, както викаш оня, на ушите си. Не можеш да повярваш, че някой идва и ти казва, ако ти не им дадеш тези пари, ще ти разкажем играта. Сега, аз днес... Край на краща ние какво да правим? Аз днес... Веднага се зелехме с ответните органи, толкова си. Нека останете да си мислят какво искат. Аз днес проверих в полицията и в прокуратурата в Хасково, нямаш подадена жалба. И нямаме подаден сигнал. Всеки българин има право, има в интернет специален сайт, където може да се оплачиш, където трябва. Ти даже това ти е законно право за твоя свидетел. Ти ако не се оплачиш, после носиш наказателна отговорност. Ето, както видиш, аз се занимавам отдавна с тия работа, тук какво съм сложил? Добре, нека да... За специалните разрешителни средства. Наказателен колекс. Това ми седи в колата, ти го видял 15 години. Омръзнала ме, че се занимавам с тия го. Добре, и все пак, основанията на общината, на мене ми изглеждат много зелени. Те винаги ще се опитат да се оправдаят и да търсят подбола. Добре, добре. Какво ще се случи? Какво ще се случи, ако в крайна сметка общината си ги вземе тия 14 декара? А основната, така, основната ти болка, аз знам каква е, това е цека за китари. И, нека да приключа. Мисля, че е редно и правилно да бъде направено всичко, за да бъде съхранено това нещо, защото това е животът ти там. Този цех за китари, правиш музикални инструменти, които са признати в света, световно известни музиканти свирят с твои китари. И мисля, че, и доколкото разбрах, в общината въобще, поне такова остана, беше усещането ми, никой не иска да ти го разрушава, да ти го маха, да ти го отнема. Напротив, дори биха помогнали по някакъв начин да бъде съхранено това. Най-смешното е, че вие просто не можете да се представите за какво става дума. На всеки така му се струва, че всичко това е абсурдно. Обаче аз понеже съм патил 8 години от съдебни разправи с тия мошенници и се убедих, че най-невероятните работи са толкова страшни, че може да станеш лут. Какво ще се случи? Така, ако се отнеме това право, това право е един бит щит против тия мошенници. Утре този мошенник ще подаре чрез свои корумпирани лица от общината, ще подаде молба, с която ще поиска той да бъде сложен там. Както това се спомняш на 3 август 2014 година, не му даха 14 декара. Ще поиска, ще вземе това решение на общинската сесия, там нямаха значение какво е мера, не мера, и веднага ще изтърчи в съда и ще каже, Белевски се е построил това нещо в моята земя. След това ще отиде в ДНСК и ще подаде молба и в София, и в Хаско, и ще каже, Белевски строи незаконно. От ДНСК ще му изпратят 100 комисии и веднага ще почне да се роби и всичките тия гафове, които ги има, те ще му ги дадат на него. Той като ги види, почва да се мултиплицират нещата и в това време ДНСК ще извади неголеми лепенки, ще ти сложи лепенките. Това сме го минали през тази етап и ви го говоря, че това е абсолютната истина. Да се наложи да ходя в София в 2008 година
при господин Начевски, който сега е един от шефовете на Софийска община и който ми каза, абе, колега архитект, вие сте жертва на нещастно стечение на обстоятелствата. Викам, колега Начевски, какво да направим, да станем щастно стечение на обстоятелствата, беджанам? Да изкараме пушките и сабите ли? Не може ли просто? Ти законно можеш да разбиеш бизнеса на някой без да ти мигне окото и даже ще бъдеш прав. Защото се борец за свободата и за закона. Това е смешно. Това е парадоксалното. Не съм сигурен, че случай е такъв. Сменяйки се властта в общината, всеки един дребен и едър мошенник моментално може да се възползва това и да почне да се бори за закона. Сега тук ми пишат, че преди една година имал не знам си какъв закон, който казал, че всички, които били по такъв параграф, дед пишал мера, трябва да отглеждат обязателно животни. Айде, джанам, в животни аз, примерно, може да отглеждам голи оклюви. И, примерно, да произвеждам от тях слус и да ги изнасям във Франция, от която се прави смазваща течност за нещо. Знам ли за какво? Сигурно е такъв закон. Няма такъв закон. Ако има такъв закон, тук щеше да пише. Господин Беленски, този закон е прият на дата или коя си, допълнение към закона, държан без. Тук е пишемо закон, а нищо не значи. Абсолютно. Общината се чуди как да се измъкне от това бата в момента. Добре. И затова ще ти извари 100 пениса, от които ще ти кажа, това е закон. Нищо подобно. Ти ли се струва, че виждаш в някаква така параноичен филм? Не. Точно това е смешното, че ти живееш. Мисли си, че всичко е нормално, всъщност в страната на абсурда. Аз много добре осъзнавам. Не само на абсурда, на кривите огледа, брат. Гледаш ги и викаш, бе, нямате ли си друга работа, бе, хора? Та седнали да се занимавате с мене. Нямате ли си друга работа? Той му имал зъб на еди кой си, он е му имал зъб на еди кой си и след те гледат, ти ще види сега, като си сме властта, ти да разкаже миграта. И сте глупости, бе. Къде живеем, бе, Кръшков? Да седим да се гледаме и да приказваме. Добре, няма ли възможност за решение на този казус? Има решение. Разбира се, че има. Има решение. Общината е това нещо да го приключи, да ми напише едно писмо, с което ми се извинява. Е, тук пише на 10 души с приятели. Дрън. Аз искам да ги видя тия 10 души, които. Аз се разпитах, на никого не са изпратили нищо. Това са пълни лъжи, брат. Абсолютно лъжи. Е, тук има едни хора, които имат 5000 декара мера от сумата време. Не са получили нищо. Имаме един. Айде глупости, нищо имат крави. А, и да накрая в прав текст, он един ми се съобщава. Белевски да си купиш 5 крави или 3 крави. Чакайте малко, бе. Добре. И ми се подигравате, ако само да кажа, има въпрос от зрител. Кой е да ставам? Има въпрос от зрител, как е придобил земята. Сега съм наясно. Земята е купена в 1994 година от общината, за което има всички протоколи и документи. Земята е купена с всички видове документи и протоколи. Така. По-късно, доколкото разбираме, променен статут или как ми го обясня? По-късно група мошенници в така наречения кадастър, земеделие горе, там този тарикат го изгониха, ако се спомнеш. Няма да споменаваме наш, защото тарикат Белевски ги набежда. Изгониха го заради корупция и за набедяване, заради мошенничество. И затова аз пуснах тогава една приказка, казах на българина, не трябва да му се дава моторна резачка Хуксверна и компютърен кадастър, защото това като му го дареш, той става Господ. Трябва да му се даде пак старото, синото кадастрално копие от восъщната хартия от времето на Германия с моличе, където да драска, защото ти като му дареш компютърен кадастър, той почва да става да се боли на Господ. Имаме зрител на телефона, да изчакаме, ако е възможно. Е явно технически проблеми. Решението е елементарно. Да. Решението е елементарно. Просто общината ще разбере скоро време кой е главният виновник, който ги прави тия глупости и чии интереси той обсъжда. Сега, и ще приключи този случай. Ще го приключи последния начин. Как аз това го късам пред известието, тя ще ми напише ново. И ще ми се извини за преживяните тревоги и бъркоти. И за изгубеното време, и за нервите, и за кръвното. Това е положението. Няма друго решение. Иначе, аз по същия начин мога да изваря от тези дерета вода и да кажа, ето къде съм засадил голи оклюви, засадил съм еди какво си, лечебни трави, храсти, пчели, буклуци и гледаме това нещо и край. Какво значи животно? Само крава ли е, братко? И да ми говорят прав текст в общината, да ни кажа кой? Белевски, купи си 2 крави и стани животновът. Чакайте малко. Така и живеем. Аз не съм случайен човек. Ти самия Кръшков каза преди време, че съм историческа личност. Така ли беше? Така беше. Хайде да приказваме историческа личност. Добре, еми,
Съжалявам, че не се получи диалог, не дойде представител на общината, не можахме да защитим тяхната... Аз съм вече, по-скоро вече ме, ако... пределно ме е смешно и да не кажа, не че се забавлявам, ами е от този абсурдистан вече е до тук ме дошло. Добре, разбирам те много добре. Да се възползвам от правото си на свободен български граждан, да се зирам Гелебоб за тия мръсоти и да им кажа, граждане на Хасково, правете си хубаво изводи. Каква нова община ви се появява? Имайте предвид, че познавам кмета Рубен Добри Береванов, тъй като с брат му се седяли 11 години на един чин. Добре, това няма, това няма отношение сега към темата. Има отношение, защото като му говоря на него, на тия работа, той ме гледа като извънземен. Не е било така, да, ти трябва да си кмет, да топнеш на тази маса и да кажеш, мошенят си бън, аз затова съм избран тук. Избран съм с гласовете на никакъв хора, които са повярвали за нещо в мене. Айде да седят тук и да го питам, ти що подписа това, бе, няло? Такива работи не съществуват. Господин Белевски, пожелавам това все пак да има някакво добро разрешение. Да... Ами бе, аз съм сигурен, че общината ще държи като дяло за това, мен ще се държи за тях. Аз не съм... Това е закона, това е закон. Не, те, добре, бе, те от закона не могат да избягат. Ако Белевски ще си купи 5 говеда и стане говедар, и това съм правил. Край на краища, един рокер, един музикант, един архитект може да бъде всичко. Обаче те не могат да бъдат като мен. Добре. С това приключваме, уважаеми зрители, се видим следващата сряда.